обаче на домакините. Те са вътре в вратарското наказателно поле около Николай Кръстев. Остро центриран, именно там е насочена топката и това е гол. 1-0 в полза на Берое. А гол майсторе Лучано Скуадроне с глава. По-добрата игра на гостите в началните минути на двубоя. Тук това перфектно центриране от Жорди Говея право на главата на Лучано Скуадроне. И той трябва да кажем, че изигра майсторски тази ситуация. Добре обърна топката в далечния гол на Николай Кръстев. Нямаше как да реагира вратарят на Славия. Тя усеха с успокои играта, като върна по-назад към Скуадроне. Сега Франко Рамос отново усеха с пасът е към Ласо. Един Ласо. Подаване към Майк Севайос. Удар на Майк Севайос и резултатът е 2-0 в полза на Берое. Смъртоносно нападение на домакините, които с няколко паса буквално разрязаха. Ето го паса тук към Насейхес, към Едуин Ласо. Той добре видя своя съотборник в наказателното поле, Майк Севайос, който беше оставен непокрит. Сега най-големият въпрос тук е дали колумбиеца Едуин Ласо не бе зад последния защитник на Славия. Ето при този пас. Поне всички центрови приложения пред Родриго Ачинели. Нещо повече. Ето тези контратаки на Берое са много опасни. Сега Вини Триболе остана под топката. Густаво Каскардо центрира в наказателното поле и резултатът е 3-0. Майк Севайл с второ попадение. Само в рамките на няколко минути можем да кажем, че беройци решават всичко в тази среща. Ето го първото центриране на Еспиноса. Вини Триболе остана под топката. Густаво Каскардо се ориентира най-бързо. Стигна до нея и с едно докосване я прати отново в наказателното поле. А там Майк Севайлс беше оставен напълно непокрит. Нито един от централните бранители на Славия не застана до испанците.